Здравей всички от Вибоксена, аз съм Ронал 20 и това всъщност трябваше да е 11-ти епизод, но всъщност е 10-ти, защото предишния епизод го видях, че съм записал без звук и направо го изтрих, защото така няма смисъл. Така тук получаваме оферта за корен. Ще поизчакам малко да дадат по-голяма оферта, Макшейн никакъв шанс. Така. Сега имаме матч срещу Бирмингъм. Труден ще е този матч. Определено. После ще се молетне един матч. Гарсия ще играе. Верно бе. Бради се върна в своя отбор, в който беше под найем. Сега ще играе Стюарт. Ето Дейвид Кафе, да видим. Впечатляващ футболист, 21 годишен. Ще го пусна в резервите. И Гарси го пуснах да се продава, затова няма го пускам сега. Като има гол, ще се видим. Така, тук вкараме гол, в рапса нещо пак се бъгна. Ето тук страхотен пробив на Гебрел Акбонахор. Английският ни нападател ги прави за смях и успя да отбележи в 15-та минута. 1-0 за нас. Ето и края на първата част. 1-0 за Хъл Сити. Играем доста по-добре. Имаме повече опасности. Те мисли, че още нямат. Да, те си още нямат. Нямаме 3 удара. И малко повече ударим топката и да, ще се видим през второто по време. Тук изравнителният гол на Никола Жигич в 54-та минута. Тук мисля, че имаше засада, но не знам. Ето сега ще видите. Тук не, мисля, че Русинер покрива засадата, не знам. И да, ще се видим ако има друг гол. Гейбрел Акбонахор, 83-та минута. Страхотен футболист. Тук нещо се бъгна. Камерата, не знам. 83-та минута, той не връща преднината, ето вижте, страхотен удар. Той не връща преднината в този матч, ще направя сега тук една смяна. Шиманга е доста изманит Шиманга. Така, Честър ще играе. Така ще направя Пала. Също така и Дейвид ще пусна. Няма да пусна Дейвид, ще пусна Синьори. Тук отде гледах Манчестър Сити, Ливърпул, там, да, репортажи някакви и Боби Борисов вика като от. Така няма значение и да ще се видим ако има други голове. Страхотна атака и Акбонахор оформя своя хетрик. Ето сега ще видите, страхотна атака просто. Да, тук Лагон пода и Акбонахор вкарва. 3-1. И омага тук Адам Руни вкарва на празна врата. Нещо тук нашия вратар падна, спъна са и тук Адам Руни успя да вкара, но нищо. И сега пак ще победим. Така, аре ще снем до края на матча, няма какво да се прави. Тук грешка на Синьори и добре, матчът свърши. 3-2. С хетрик на Акбонахор. Да, той е играч на матча. Така, сега ще видим. Сега ще си молетна на следващия матч, защото е също слаб противник за FA Cup. Ние сме с 5 точки пред Уест Хем, това е страхотно. Така, тук продадох Ричард Гарсия на ADLD Юнайтед. Тук оферта за Макшейн, да. Така. Още една оферта за корен, 2 милиона, продавам го. Просто сега остана да приемат. Сега ще оправя тук малко състава. Доста изморени има. Хупс ще починим. Шиманга ще починим. Керни ще починим. Също така и Стюарт ще пусна Дейвид
защото ми направи добро впечатление. И Корен ще играе последния си матч. Така, сега ще се молетнем. Надявам се да победим Краули Таун. Аре, нещо се бъгна. Така. 1-2 с голове на Тион и Корен. Ние побеждаваме Краули Таун. Сега оферта към Корен. Ние ще го продадем на Бирмингъм. Така че сега да оправим става. Ще манга да се върне. Дейвид за сега ще играе. Къде е Стивърт? Ето го. Керни и така. Не, забравих Хупс. Така. Пасич няма да играе, ще пусна. Няма да е Еванс, ами кой да е? Ще е Дъджън. Така. Сега да видим дали Бирмингъм ще го купят Корен. Нещо много бавно става, но няма значение. Да. Корен отиде в Бирмингъм. Сега ще потърся играчи и ще ви го покажа. И тук каква тъпотия направих. Продал съм Пол Макшейн на Уест Бромич, но аз натиснах много, но... Аре бе, да му ева майката. Сега и защитник трябва да търся. Абе, просто... Много тъпо стана. И Уил Бъкли не приема. Някой ми пише. Абе, просто... Сега ще потърся и... Имам и един друг футболист, който съм го шортлиснал. Абе, просто... Много тъпо се получи. Ето Дарлингтън Нагбе. Ще се опитам да го привлека за 2500. И за 1 милион ще видя един защитник. Абе, просто... Как съм можал да го продам? За 1 милион и 500 ари. 100% няма да има хуба, ама... Като съм тъп, така ще стане. Сега ще видим кой мога да купя. Аурелиен Колин. Какъв е този? Да, сега ще потърся футболисти и после ще ви го покажа, за да не става много дълъг епизод, че после има много да конвертирам. Аре. Така, сега ще симулейтнем този матч срещу Рединг, защото са на 22 позиция и няма смисъл и без това не ми се играе. И ни бият 2 на 1. И Акбонахор получава червен картон. Страхотно, супер. Дайте в същия дух. И Акбонахор получава един матч бан. Трябва да го сменя. С Мартин Лагърн. Просто на голямата тъпотя направих, сега много се не лева. Така дадох оферта на двама футболисти, сега ще видите. Аре, по-бързо не може ли? Така, Дарлингтън Нагбе приема нашата оферта. Ще му дам 10 000. Доста бърз футболист. Алекс Баптист не приема. Жалко. Така, сега и Уест Хем са 2 точки зад нас. Мартин Лагърн отива в... Да, връща се в Лестър. Джей Симпсън. О, това мисля, че беше нападател доста добър. Сега ще ви го покажа. Но той е контузен, но иначе е доста добър нападател. Да. Тук получаваме пари, така. И ОМГ, матч срещу Манчестър Сити. Да, и ето, че е Дарлингтън Нагбе. Какво стана сега? Дарлингтън Нагбе приема нашата оферта. Той ще играе на мястото на
Дейвид. Ето доста бърз футболист, както виждате. Малко се прецаках тук нещо, ама... Няма нищо, ще събра след малко. Така, пак съм тук, сега ще потърся един защитник. Абе, на мен ми е странно, защото имам толкова малко заплата. Този ако мога да го купя, ама няма да стане. Ще видя някой под наем. Да, защитник да е. Под наем дано да има. Ама аз пък нямам, да ще имам. Ей тия двамата, Виктор Ланяма. Ел е това. Айде. Така, този е добър, тя този. Да, ще прати оферта за този Ланяма. Но първо да си оправя заплатата. Така, 15 000 ще му стигне. Така. Full season. 20%. Надявам се да приеме. Така, това също Манчестър Сити ще е последния мач за епизода. Така, им прогрес. Така, нещо бъгна. Не се бъгна и да. Първо да сейфна. Така, това ще е последния мач за този епизод. Някакви контузени. Абе, аз не го ли извадиха в Бонахор? Очевидно не. Трябва да игра с Пъсич. Но сега като се сещам, той ни донесе победата на Карлин Къп срещу Манчестър Сити. Гадно е, че няма да имам не ще имам. Така ще играем. Така. Те ще играят с тези фланелки. Надявам се да нямам изморени. Така, супер. И да, като има гол ще снимам. Ето, че Мартин Пъсич отново ни извежда напред в резултата. Страхотни двойни подания между него и Акпала. Той му върна и английски. 1-0 за Хъл Сити. Страхотна атака на моите футболисти. Края на първото по време. 1-0 за Хъл Сити срещу Манчестър Сити. И очевидно играем по-добре тук. Удар на Тевес. Честър успява да ги спре нападателите на Сити и тук Арсенал побежда Съндърланд. Ето сега ще видите статистиките. Те малко повече да е топката, но все пак Манчестър Сити. Ако искаш. Така, нямаме повече удари и ще се видим през второто. Ари стига бе, майка му да иба. 82 минута, Един Джеко обръща матча. 2-1 за Сити. Както гледам, този кръг ще отпаднем. Тук Коларов, добро центриране към Джеко и той насочи само топката и да. 2-1 за Манчестър Сити. И ето, края на матча. Сити елиминираха Хъл Сити в не знам коя фаза на FA Cup. Ето тук нашия гол Пъсич. Но нищо. Поне паднахме достойно. Тук Боби Борисов пак поудява. Така Гебрал Бонахор минавам наказанието. Добра игра от Пъсич. Все пак. Сега той ще бъде в резервите. Опа, тук Селтик приемат нашата оферта. Ланяма е новият ни футболист. Той ще играе на място Честър. Ланяма, добър футболист все пак. Честър, той ще е резервен. Така, сега ще потърся един резервен нападател и ако намеря ще го покажа.